Казвам добре дошъл в нашето студио. Добре дошли в нашето студио, господин Канзуров. Благодаря за това, че дойдохте специално за предаването. Моля за вашия коментар, експресен, какво става тези часове в Скопие? В Скопие и в Република Северна Македония се вихри антибългарска кампания, шовинистична, каквато никога не е имало. Поне аз не си спомням, а помня много добре и последното десетилетие от комунизма. Тука някои анализатори или квазианализатори облъчват българското общество с невярни информации, че тази антибългарска кампания се вихри само в медиите на опозиционното ДПМН Валево. Това не е точно. Шовинизъм антибългарски има и в медиите, които са под контрол или са близки до партията на Зоран Заев, от когото чухме в видеото, което пуснахте преди малко, че той отрича българската идентичност на възрожденците от 19 век и от началото на 20 век. Значи Заев, като министър-председател, Пендаровски като държавен глава на Република Северна Македония, очевидно не искат членство на страната на Република Северна Македония в Европейския съюз. Не само това, не искат през декември сега да се осъществи тази междуправителствена конференция между Европейския съюз и Македония, която би била нещо като начало на предпристъпни преговори за членство в Европейския съюз. Искам да кажа, че основният проблем в Македония е точно този, който е казан от Заев. Значи, за Заев и за Пендаровски, да не говоря за опозицията и за преобладаващата част от обществото в Македония, македонците като отделна народност винаги са били различни от българите, сърбите и гърците. Тъй като тук в България има, не знам точно, 1,5 милиона или 2 милиона хора с корени от Македония, има население в Пиринска Македония, което винаги се зачитало като българско и техните предци, заради това са дошли в България. Тук имаме един конфликт, който според мен е непреодолим, поне в настоящето, а и в обозримото бъдеще. И аз винаги съм се учудвал откъде бяха тези надежди в българската преса, в българските медии, сред българските анализатори, че като се подписа този договор за добросъседство, приятелство и сътрудничество между България и Македония на 1 август 2017 година, изведнъж се появи надежда, че едва ли не Македония горе-долу ще признае, че е втора българска държава или ще признае, че корените на македонската народност и на македонския език са български. Може би не точно всеки човек, който анализираше това с тези думи, но горе-долу това бяха настроенията. Аз мога да цитирам един човек, който написа тогава, че спечелили сме Третата балканска война за Македония с този договор. Сега, вчера или преди два дни, чета от същия човек, че той не иска да съществува вече Македония като държава. Значи, имаме категорично противоположно мнение от един и същ човек. Аз мисля, че тук трябваше българското общество да бъде наясно, че в лицето на така наречения социал-демократически съюз на Македония, това са бившите югокомунисти, бивши, казвам в кавички, никога не е имало и няма партия или власт, която е приятелски ориентирана спрямо България, спрямо българския народ и спрямо историческите факти. Пропагандата тука на някои хора, че ако България не даде, както казахте вие в началото на предаването, зелен картон, обслужвала интереси на Русия, на Сърбия или не знам на кого, мисля, че не са точни, защото тези интереси се обслужват от властта в Скопие. Ние имаме пример на членка в Европейския съюз, това е Унгария на Виктор Орбан, която от много тука десни хора в България е харесана.
Аз даже мога да кажа, че много обичам Унгария, защото имам роднини. Моите родители са от Егейска Македония и там 2 десетилетия са били. Техният брак е сключен там. Значи първи братовчеди имам унгарци. Унгария сега има, т.е. самия Европейски съюз има проблеми с Унгария. Значи теориите, че ако Македония бъде пусната в Европейския съюз или ако се даде зелен картон, самото, едва ли не само от себе си този исторически конфликтен разказ Македония постепенно щял да се промени, не са точни. Не са точни. По някои въпроси Вишеградската група в Европейския съюз има сериозни проблеми с други по-стари членки на Европейския съюз и пак би казал с самия Европейски съюз, с някои закони, с нещо, което аз и много други хора го наричаме ксенофобия, значи неща, които не могат да се приемат. Добре, 1 август 2017 година беше подписан този договор за приятелство между България и Македония. Да. И когато аз още преди подписването на договора започнах една серия от публикации в вестник Уикенд, изведнъж се намеси един военен министър, да не му казвам името, защото не ми се ходи по съдебни зали отново, който нареди на Уикенд моментално да спре тази поредица, която излезе. Защо ние не трябва да подписваме този договор, в този му вид, в тези му рамки, след което започнаха с подобни публикации в сайта Епицентър на Валерия Велева. Тогава, колкото и самохвално да звучи, бях единствен. Цялата 2017-2018 година, едва 2019 година, отделни анализатори, дори и бивши дипломати и посланици почнаха да прозират, че това, което казвате вие, е точно така. Ние дадохме виза за членство на Македония в НАТО и подписахме този договор без Македония да поеме никакви ангажименти. Единствено пое ангажимент да създаде една смесена комисия между България и Македония, в която историците да преливат от пусто в празно и македонистите категорично да заявяват, ние няма да отстъпим нито от Гоце Делчев, нито от всички преродбили за възрожденци, както те му казват, нито от нищо. Тоест, подарихме им, харизахме им членство в НАТО срещу нищо, голо обещание от страна Скопие. Според вас, сега как ще постъпим? Аз мисля, че няма какво България да постъпи. Вече Македония постъпи и тя избра пътя на изолацията. Само искам да кажа, аз, например, аз подкрепих тогава този договор и смятам, и сега смятам, че не беше грешка. Може би в някои точки трябваше по-категорични елементи да има, както има Преспанското споразумение между Гърция и Република. Да, обаче Преспанското споразумение доведе до промяна на македонската конституция, до промяната на името на държавата, до промяна на член в конституцията за малцинствата. А ние какво получихме? Аз конкретно имам предвид тази част, където на паметниците в Скопия, ако ги има и в други градове, които се отнасят на античната история, трябва да бъде написано, че те са част от хеленското културно-историческо наследство. Значи, според мен, знаете, според мен проблемът от къде идва. Значи, ще направя една дигресия. Някъде 2008 един, мисля, че тогава беше депутат в Българското събрание, или може би горе-долу, малко преди или след това, мисля, че беше депутат, не е важно от коя политическа партия, националистическа, ми каза ми, знаеш какво, Груевски тогава министър-председател, какъв автогол си вкарва, щял да отваря интернет зали по цяла Македония за пенсионерите, за студентите да могат с неограничено време за интернет, значи щял да направи интернета да бъде масово достъпен за македонските граждани и по този начин те, благодарение на интернета, ще могат истинските исторически факти да разберат. Значи, тук има едно заблуждение в България и заради това се направи тази грешка със съвместната комисия. Щом е сложена точка да се създаде такава съвместна българо-македонска комисия, българските историци ще покажат документ. Ето тук Гоце Делчев писал, че е българен, или Григор Парличев, или Кузман Шапкарев. И те изведнъж ще кажат, о, да, наистина, едва ли не са знаели преди това. Да, ние сега това ще го сложим. Значи една фиксация, втораченост върху една тема. В Македония
вие много добре знаете, защото имали сте такъв проблем, нали, когато сте правили преди повече от 3 десетилетия интервю с последния македонски комунистически министър-председател. Тогава се казва извършен совет. Григорий Гогов, който беше и генерален директор на Тетекс, текстилния комбинат Тетекс от Тетово. Нали, вие на едно място се оплакахте, че цензурата в България махна някои глупости, които това казвам. Това беше 1988 година, интервю с Гоговски, в който аз се държах изключително, да го кажа, агресивно, като нормален журналист. Да. Той отговаряше също агресивно и в българската цензура комунистическа каза, тези неща не могат да излезат във вестника и в телевизията. Да, странно. Сега, добре, тогава беше еднопартийна система и в България, и в Македония, но странно, ако бяха излезнали тези неща, по-ясни стават нещата за българския читател или зрител сега. Значи, ако се представи един начин на разсъждаване, за който аз бих казал, че има абсолютен консенсус в македонското общество, ето ако изключим албанците, може би, а това е тази теория, както присъстваше по времето на комунизма, за самобитността на македонската нация. Защо се ползва думата самобитност? Точно това. Че добре, нека да видим не сега. Не са били никога нищо самобитност. Друго. Какво заяви онзи ден Зоран Заев по въпроса, тъй като имаше една версия, че сме предложили или нов договор да предложим, или анекс към договор от преди 3 години, 2017 година, и как реагира македонският министър-председател Зоран Заев? Нема да има нов договор за отворените прашања со Бугарија, бидејќи дури и ако сакаме, не можеме да склучиме подобар договор од овој што го имаме. Ова го изјави премиерот Зоран Заев, кој заедно со вице-премиерот за евроинтеграција Никола Димитров и министерот за надворешни работи Бујар Османи имаше онлайн состанок со високите представници на Европската унија. Заев додаде дека обете страни ќе сторат се што е можно за да се дојде до решение пред првиот меѓувладин состанок, што представува официјално отварање на преговорите со Европската унија. Силно и лично јас сум фокусиран сите наши капацитети кои што ги имаме за да се изнеде вакво решение, кое што е нормално, ќе даде само бустинг на, се надевам, убава атмосфера на држењето на првата меѓувладена конференција, која што треба да заврши, да се одржи со завршувањето на оваа година, а тоа е за време на германското председателство. Сепак Заев додаде дека не ја исклучува можноста Бугарија да стави вето и првата меѓувладена конференција да не се одржи во декември. Но тој подвлече дека највисоките представници на Европската унија на денешниот состанок дадоа максимална поддршка на нашата земја во заложбата за поставување стандарди во сите области. На нашите соговорници им порачавме дека нашиот пат кон Европската унија нема алтернатива и дека очекуваме многу скоро да ги направиме првите следни чекори со секое отворено поглавје за европскиот квалитет на живење на сите наши граѓани. Сите наши соговорници денеска, нашите пријатели, највисоките представници на институциите на Европската унија искажаа силна поддршка за нашата посветеност во остварувањето на европски стандарди во сите области. Премиерот Заев и министрите Османи и Димитров во пресрет на самитот во Софија во рамките на Берлинскиот процес одржаа онлайн средба со председателот на Европскиот совет Шарл Мишел, високиот представник на Европската комисија Джозеф Борел, со еврокомесарот за добрососедство и проширување Оливер Вархеј и со председателот на Европскиот парламент Давид Сасоли. Вашиот коментар? Моја коментар е само това, че аз даже до някъде и разбирам Заев и другите македонски политици. Ако те приемат това, което ние мислим тука в България и световната наука мисли, че през 19 век, началото на 20 век, преобладаващото население в Македония, цяла географска Македония е било българско, и че тези исторически личности, които самата Югославска Македонска република ги провозгласи за духовен темел на нейното съществуване, ако някой каже това, че те са били българи, политик или общественик, той направо е направил политическо самоубийство. Значи до някъде ги разбирам. Но от друга страна, ако с този исторически разказ, който е властващ Македония, страната
стане членка на Европейския съюз, България ще има в нейното лице враг, какъвто никога в своята история не е имала. Нито в средновековието, нито в 19-ти и 20-ти век, откакто България е свободна. Значи Македония не е толкова силна като бившите врагове на България, но и не може такива акции да предприеме, нали, воени или не знам какви, но пропагандно тази държава е създадена като един вид не България или един вид антибългария. Добре, вие със задна дата казвате, че съдбоносна грешка, че ги пуснахме в НАТО. Сега, аз и тогава бях против да бъде пусната Македония без някакъв допълнителен. Да. Но може би така и по-добре, че стана, защото сега е ясно, че България не е виновна. Значи, която и да е българска власт, ето, наскоро ще има избори в България, която и да е българска власт, ако бъде или тази, която била в миналото, конкретно настоящата власт, аз не съм и фен, нито съм фен на която и да е партия тук в България, но има доказателства, имаме доказателства, че България наистина помогна на Македония. Помогна даже без да иска нищо друго. Пусна я в НАТО, подписа този договор. Сега просто на ход е македонската власт. На ход е македонската власт. И конкретно за това, което коментирахте и коментираше Заев за някакъв анекс към договора. Той просто се прави луд. Значи, да. Сега, ние може да подпишем анекс тук, вие и аз, че няма да отидем на Луната, нали? Ами как, като не можем да отидем? Не е там проблема. Значи, проблема е това, което написа. Тези паметници са част от Хеленското културно-историческо наследство. Революционната организация е организация на българската народа. Добре, нека да кажа една мръсна тайна на българската политика. Ние ги пускахме в НАТО, тъй като не можеха да откажат на американците Каракачанов и Борисов. Американците не ги интересува дали Македония ще влезе в Европейския съюз. Това е тяхната им последна грижа. Но Македония да влезе в НАТО, за да се затвори тук един геополитически обрич на Балканите в източна посока, беше много важно за тях. Каракачанов и Борисов, и това е иронията. Много пъти съм го казал, пак ще го кажа. Комунист номер едно Горбачов предаде комунизма, ВМРОвец номер едно предаде българската кауза в Македония. Заради янките, които искаха Македония на всяка цена да влезе. Вижте, трябва да имаме предвид, че без Съединените американски щати и тези крачки, които са направени сега и начина по който все пак България може да условява Македония е благодарение на Съединените щати. Те бяха главни спонсори за декларацията за приятелство от 99-та февруари, подписана от тогавашните премиери Костов и Георгиевски. Сега не бяха толкова намесени в договора за приятелство, но също го подкрепиха. И аз не мисля, че американците нямат интерес. Не само Македония и другите страни тук от Западните Балкани малко, като да станат членки на Европейския съюз. Тук малко ще ви оплодирам, тъй като до някъде бях в основата на тези неща, макар и посланник в Загреб. Може би бях единственият посланик, който писано се противопостави не на договора, а на клаузата в договора. Писано го изпратих до президента и до външно министерство, смятайки, че трябва да подпишем този договор. Задължително, още повече правителството в Скопие, Любчо Георгиевски, доста Димовска, Димитър Димитров, бащата на сегашният външен министър, който беше министър на просветата. Да, ще го коментирам. Не казвам, че са наши хора, но са приятели на България, но не да подписваме на македонски език. Предлагах на английски, френски, на какъвто искате. Иначе признаваме македонският език. Тука, глас в пустиня. Да, ама тук не съм съгласен с вас, защото такива договори нито могат да признават, нито да отричат езици. Не подписаме на друг език. С това лингвистиката се занимава и даже според мен не е проблем да си наричат езика македонски. Кодифицираната норма, ако си я наричат македонски, знаете, не там е проблема и мога да ви кажа, много трудно ако може да се намери. На английски намери език, нямаше сега да ми говорят, че го западния български диалект е отделен език и няма нищо общо с българския. Не е там проблема, даже в лексиката на този литературен език доста е махнато това влияние от източна Македония.
Аз не съм лингвист. Лексиката е силно сербизирана, да го кажем според така. Според мен, в лингвистичен смисъл това е един език. В лингвистичен, лингвистичен смисъл. Да. Но в политически смисъл това е вече отделен тук език. Тук съм съгласен с вас. И тук не трябва да... Даже мисля, че България прекалено настоява на това. Тук съм съгласен с вас. Но казах Люче Георгиевска. Нека да видим Георгиевски в 50 секунди с каква мисия беше в София тези дни. Какво предложи Люче Георгиевски, същия Люче Георгиевски, който 97 година подписа този договор с Иван Костов, от който Македония спечели много повече, отколкото ние. Видео. Ние, ако зборуваме за позициите, значи трябва да ги имаме позициите, значи и на едната, и на другата страна. Вие ги знаете, българските позиции, македонските, може би ги знаете много малко, но и това е вятски ви кажем. Не, само дозволете. Защо съм основно образование в Скопие. Така. Значи, според Македония... И очаквам всеки ден българите да дойдат да ни окупират. Точно. Значи, я съм растал в тази атмосфера. Добре, до кога? Не. Семейно, Любче, значи вака сега, ако се стави вето, този момент ки биде повторно врахенистата топка. Значи сите напори што ги правиме да се приближат двете земји, двете народи, одеднаш повторно ќе им дадеме храна на сите југословенски сили во Македонија, на сите просрпски сили во Македонија, ќе речат, еве, ние ви казахме дека таа држава не ви иска добро. Значи, това е резултатот на ветото. Това е резултат. А повторно ќе ви кажам, значи, ако имате вие на позиција цели генерации на македонци, кои се учили дека Гоце Делчев цело време е само македонец, дека кога читавме повеќе испаѓаше дека Гоце Делчев се борил против българите отколку против турците. Значи, ако имате една таква представа дека се сочувате со таква историја... Добре, не е добре. Ама ви кажувам дека е многу голема работа кога некој он како премиер, како председател, како мисија ќе префати и ќе рече не, Гоце Делчев е заеднички херој на двата народа и на двете држави. Сметам дека не може да се подцени тоа нешто и мислам дека не треба и да се испушти таа шанс. Затоа што јас ви гарантирам едно, ако овој договор се формализира, македонското правителство ќе биде растргнато натре во Македонија и вие ќе го гледате това тука какво ќе се случува. Значи, таму ќе има жестока реакција за тоа што до ден денеска таа длабока држава, што ја нарекувам јас, не сака да чуе дека има таква формула, дека Гоце Делчев е заеднички херој со Българија. И треба да се има предвид и таа позиција на Македонија. Треба да се и таа реалност на Македонија да се има предвид. Тук влизам за точен спор и с него и до някъде с вас. 97 година България по същество призна македонски език. Каквото и да говорим, че сме подписали на някакъв език, който е официален на държавата, само и само нашето правителство Скопие да оцелее. Сега пък трябва да оцелее Зоран Заев да ги пусне в Европейския съюз. До кога? До кога? Така е, но тук трябва по-активна роля да играе и Българската социалистическа партия. Защото партијата на Заев миналото доста контакти се имали дури на конференции на ПЕС, партијата на европейските социалисти. Станишев като лидер на ПЕС подкрепи така нареченото СДСМЕ. Аз го наричам така наречено, защото това не е социал-демократическа партия. Станишев го подкрепи с посещението в Скопие, което направи миналата година. И каза, че Македония трябва да стане член на Европейския съюз задължително без условия. Да, говоря и за този митинг антиправителствен, но антиправителствен срещу правителството на Груевски от май 2015-та. Той имаше реч там. Обаче, като става дума за БСП, лидера на БСП Корнелия Нинова миналата седмица категорично заяви: нашето правителство трябва да спазва рамката, която очерта българския парламент, никакви отстъпки на Македония. Това е за вътрешно българска политическа употреба. Те могат да предприемат инициативи в международното социалисти. Какво предлагате? Доказателства, ето аз мога да им помогна. Доказателства за говора на омраза от страна на така наречения социал-демократически съюз. Това е едно изявление на месец или през годината, 2-3 изявления не са достатъчни. Знаете, те излъчват непрекъснато пропаганда. Ето сега ще ви прочета за президента Пендаровски негова публикация от 2012 година в един седмичник граждански от Скопие, който не съществува вече.
На македонски, но ще се опитам симултано да преведам. Неодавна пристигна добронамерена забележка от възрастен читател, че своите частични критики на комунистическата система минимизирам, намалявам приноса на комунистическата партия на Македония за създаването на държавата. Моето убеждение, че в тези цитати стои едно от нашите най-големи заблуждения, през същото време широко злоупотребявано от някои комши, съседи, които на времето не сме могли да ги избираме. Именно резолюцията за македонския въпрос на Коминтерна от 1934 година не произвежда, ами санкционира, в смисъл озаконява, нали, санкционира, констатира вече заоформял се факт. Македонското национално самосъзнание е безспорно и без собствена държава в този момент. В общи линии, историческа перспектива, вероятно комунизма е заслужен за промоция на солидарността между хората, но идеологията сама по себе си няма никаква връзка с създаването на македонската държава. И след това пише, защото тогава също имало някакви искри между Македония и България, тогава Груевски е министър-председател и имаше серия разговори между хора от външните министерства на двете страни. Тогава те се опитваха, но безуспешно да се подпише договор. Предлагам тези неща час по-скоро да бъдат съобщени на българските господа и другари, на която и да е от важните междудържавни срещи, и аз предлагам скромен отговор на нашето учудване за смелостта на България да атакува от втори план в Брюксел. Този ход, внимавайте, няма потенциал да осъществи доминация на нейната, в кавички е сложил, на нейната историческа истина по отношение на македонския въпрос, освен, че има за цел да осигури нещо по-голяма международна видимост на България, за чието външен имидж, образ, европейците имат относително отрицателно мнение. И после продължава, и разбира се, това може да предизвика дребен междумакедонски разкол между настоящия български президент тогава Росен Плевнелиев и бившия министър-председател Сергей Станишев, и двамата с македонски корени. Казва го по този начин, все едно те са етнически македонци, нямат географски македонски корени. Вижте сега Пендаровски какво казва. Откъде той е добро намерен, моля ви се, спрямо... Ви питам нещо малко деликатно. Вие как живеете в Скопие, в Република Македония, с това мислене, с това българско самосъзнание? Само преди 10-на години беше опасно за живота. Сега не е ли така? Много, много трудно. Сега, някой може да каже, нали, че аз понякога съм канен в някои предавания. Но това е изключително редко в цялата картина. Македония? Да. Не само аз. Значи, хора, които така разсъждават, са по-малко от 1%. В промили присъства техното мнение в публичното. Или когато съм канен, какъв собеседник имам срещу мен? Македонист. Но крайно агресивен. Някой, който постоянно ме прекъсва или чете фалшиви новини, че едва ли не някакво тъпо изявление дал някакъв български политик. И в рамките на моето време аз трябва да се надвиквам с този или да се спусна на неговото ниво, за да се създаде представа, че ето това са двама, които за вашето медийно присъствие в Македония. Има ли към вас заплахи от македонските служби, македонската полиция? Тъй като преди 10-на години беше страшно. Както прочетох, тук мога да ви дам снимки от хора от македонските служби, как на съседни маси са, когато аз съм с приятели, даже и с такива, които нямат нищо общо с историческите теми. По друга линия ги познавам. И тази дълбока държава, за която говори Любчо Георгиевски, що ми я споменава като факт? Значи властта в Скопие не работи срещу тази дълбока държава. Не желая да работи. Той дава доказателство, че не трябва да се даде зелен картон за Македония с това. А кой е шеф на агенцията за разузнаване, сложен от властта на Заев? Кой? Виктор Димовски.
човек, който в Wikileaks американските документи казаха, даже бившата американска посланичка в Скопје, мисля, че беше Джилиен Милованович, че него сърбите го имат в джоба си. Той беше македонски посланик в Белград. Той е от старите служби, значи от комунистическия период. По какъв начин Заев иска да разчисти с тази дълбока държава? Нека накрая да видим две минути. Антибългаризъм 100%. Вижте репортаж на македонската телевизия за град Прилеп. Знаете ли кой е националният празник на Македония? Един от празниците на Македония. Деня, в който са убили български войник. Вижте тази паметна плоча, вижте този антибългарски репортаж. С тези хора преговаряме. Бугарите за време на НОП не беа администратори, туку окупатори. Бурни реакции во Прилеп по скандалозната изјава на бугарскиот европратеник Андреј Ковачев, кој побара од спомениците во Македонија да се избрише зборот бугарски окупатор. Милан Велески, внук на првоборците и народни херои Борка Велески Левата и Мице Козар, вели дека наместо вакви небулози, бугарите ако сакаат добро соседство, треба прво да се извинат за своето фашистичко минато. Конфликтите се решаваат единствено со заемна почит и со прифаќање на историските вистини, како например што Германија се извини во Полска за сите убиени евреи и за сите жртви од нацистичката историја на Германија, така мора и Бугарија прво да се извини за сите злодела направени на територијата на Македонија, за потоа да може да се најдат заеднички, значи, личности, заеднички настани, кои нас би не воделе во иднината. Според Велески, овој притисок што моментално се прави врз Македонија за ревидирање на историјата е далеко од сите европски вредности. Че ние, како најзасегнати, како потомци на народните херои и на градот херој Прилеп, многу е важно да дадеме апел да не се тргува со македонската историја, да се знаат кои се историските темели врз кои почива оваа држава и да се почитуваат жртвите кои ги дала Македонија за ослободување од фашистичкиот окупатор. Патем, ревизија на историјата, ревизија на потеклото на јазикот и слични други проблеми кои ни се нафрлаат нам во 21. век, што е нешто несфатливо, тоа и не се европски вредности за кои се стремат сите европски земји. И Круме Соколовски, председател на Организацијата на борци во Прилеп, кој на своји 12 години учествувал во НОП, вели дека бугарите биле окупатори. Окупатори на Македонија беа фашистичка Бугарија. Тие, кога ќе фатеа партизани, тие ги применува сите методи за притисок за да признат. Партизаните се бореа за Македонија. Ја како млад секогаш сум се чувствувал македонец. И Велески и Соколовски порачуваат доколку политиката не ги трне рацето од овој спор. Тешко дека ќе се дојде до некакво решение. За Сидел телевизија, Дарко Штарговски. Ето, това е публичното мнение в Македония и с това всички телевизии и проправителствените и антиправителствените там облъчват медийното пространство. Някой ако реагира, че съм цитирал от президента Пендаровски част от статия, която била публикувана декември 2012 и че той уж е променил мнението, мога само да му кажа да си кликне на Google, на интернет и да види публичните прояви на Пендаровски, тогава координатор на властта в Скопје за контакти с НАТО, как той агитираше за референдума за Преспанското споразумение. С Гърция. Да, той казваше, гласувайте за да не се унижаваме, да пишеме в документите, с които кандидатстваме как за български паспорт. Как ще разбием този мит за окупация на българска земя от българи? Как ще разбием този мит? Вярват ли наистина всички? Всички, разбира се, не вярват. Аз би казал, окей, както каза един човек там, историческите факти, тогава да видим колко от местните хора са участвали в тази българска армия, администрация, полиция тогава. По време на Втората световна война. По време на Втората световна. Този разговор ще го продължим след две седмици отново, когато видим какво е развитието в българо-македонските отношения. В едно изречение, какво очаквате следващите дни? Аз няма какво да очаквам. Република Северна Македония и Зоран Заев взеха решение да се конфронтират с България и с Европейския съюз и да държат страната си извън цивилизационните течения.
Благодаря много за вашето гостуване. Беше удоволствие да разговарям с вас. И ви поздравявам за вашата позиция и за вашата гражданска доблест. Благодаря за вашето внимание, уважаеми зрители. Приятна вечер. До следващата седмица.